Всичко наред ли? Да. Добре. Не. Всичко наред ли? Да, се удари това, добре. Марк, чекай. Няма такова нищо. Чакай, чакай. Обърнал се 5-6 пъти. Знаеш за какво става въпрос? Ще окачи се? Да, яма пътни. Не, мощно ми е ти. Дърпни ме назад. Тя напред ме да бутни. Чакай, дай назад още. Чакай, дай аз да го качи, ако иска. Бутни ме още. Ей. Тук нагоре към вас.